Ден, в който урни се купуват до припадък. Ден, в който хлябът наш желан е и най-сладък. Ден, в който благородна би била лъжата. Ден, в който никой не разчита на заплата. Ден, в който пенсионерите са в стрес и шок. Ден, в който вярващите плачат, молят Бог. Ден, в който черно е небето и без птици. Ден, който празник е на всички зли езици. Ден, който е и зима, есен, пролет, лято. Ден, в който всеки мисли за пари, за злато. Ден, в който политиците ни лъжат много. Ден, в който не се смеем, а държим се строго. Ден априлски е и ден лъжовен първи ден. Народът примирен очаква своя супермен.